Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Hide and Seek и това е една нова игра, която наскоро излезе и по случай наближаващият Хелоуин аз ще разцъкам. Тук имаме едно кратко туториал, че аз все пак разбрах как се играе играта, гледах в YouTube за какво става дума, не съм гледал геймплей. Но като цяло целта на играта е да се плащате и да събирате точки. С орбчетата печелите точки и който има повече точки печели. Но пък ако три пъти и на рол един я оплаши другия, печели. Между другото, ние сме две дукчета и не се виждаме, така че ще бъде интересно. Hunt for hidden rooms in school. Ние сме в училище. Тея руни са капаните като цяло и мога да ги поставям на земята като капани. Тъй че сега търсим игра и ще видите в действителност какво представлява. И така, най-накрая хора, започваме. Тъй сега какво трябва да направя тука? Нищо, просто ми показвам някакви руни. Та ето го и нашият лутар. Find the blue orbs, добре. Да видим как се играе. Ready, set, go! Аре бе. Добре, движа се. Супер. Да търсим орбове. Между другото играе играта на Epic и ми върви добре. Охо! Тук поставихме един капан. Как мога да поставя друг? No idea. Момент. Поставя, бе! Аз не знам какво се случва. То не всички са капани. Леле, топич другия. Това не мога да го взема. Все още няма морбове намерени. Тъй. Често казано да ви кажа, ме е страх да напускам. Но, за жалост трябва. Леле, то пич намери 11 000 точки ли бе? Only cast objects. Тъй, тук има някаква простотия. Сложихме на земята. Това ми изтрелва напред. Тъй. До сега обаче син орб не съм намерил. Охо. Не това ревюва за трапове. Добре. Между другото видях траповете, адски гадни са. Да се надявам, че няма да попадна на трапопа. Да разгледаме за различни трапове. Добре, няма. Чайте, това ми показва тука. О, това ми показва различни неща. О, супер. Прекрасно. Добре. Проблема е, че то пич обаче и той напредва. Не си губи времето. Така, да вземе и това. Преместих си лутара тука, браво. Добре. За сега никой не е попаднал на капан на другия май. Какво става? В капани попаднах. Червен орб. Добре, на мен обаче ми трябва... Мист. На мен не ми трябва тази простия. Да махнем. Fuck you, бе. Попаднах на капан. Син орб. Дърве, на мен ми трябва този орб. Как обаче? Аха, добре. Взеха, гледайте колко станах с 19 000. Орбовете дават адски много. За сега попаднах на един капан. Неговият не беше кой знае колко интересен капан. Моите мисля, че са по-страшни. Това какво ми дава? Добре, ревюва всички руни наоколо. Какво? Тук няма... Добре. Throw a standing fireball forward. Boom.
Нищо особено. Играта е яка, особено ако някой друг се вземе. Мист. И факт. Това за какво... Не знам изобщо за какво служи. Добре, това ревюва. Трябва да ги науча. Добре, това ми дава даш напред. Чакай да го използваме и така за кеф. Аз преминах отвън. Добре. Както виждате... Какво? Той ми цели точки! Той да не ме вижда! What? Хуф! Нямам идея къде, не знам и колко пъти съм се хванал на неговите шимани капанчета. Ето го! Това трябва да е той! Тая пеня малка. Това мен ли уплаши? Или аз него го уплаших? Издавам някаква смрад, както виждате. Не ми е заредило. Да бягам! Това не беше много приятно! Остана сега. Ехо. А! Добре, значи преди аз съм го стреснал, сега той ме е стреснал, браво. Това нещо експлодира. Момент. Тоя път го снипахме! Добре, започваме да се намираме вече. Което е яко. И двамата се плашим и той мен оплаши, аз него оплаших. Странно. О! Синорп! Само не дей ме плаши, моля ти се. Стави го! Yes! 10 000! Сега трябва единствено да се пазя. Виждате, водя доста. Имаме 3 минути. Той ми се прехвърля. Мамо. Това трябва да е за... Касваме го на Флора. Няма идея какво прави. Нещо пишеше, обаче не го прочи. Не! Момент. Това трябва да внимавам как го използвам. Червен орб. Трябва да го скрия. Това е негов орб. Къде си, my friend? Къде си, my spooky, spooky, spooky little friend? В коридора е много очевидно по принцип, но... Какво да се прави? Червен орб. Фак бе! О-о, това май се чу. Защо има само... Син орб. Синорп! Ай, фак ю, бе! Козе от такъв! Уф, това беше опасно. Мале, трябва да се крия, хора! Трябва да се крия, той вече ме води! Или на мен не знам. А не, това не е и на рол, добре, това не е и на рол. Имаме 2 минути. Факър. Вау! Къде отидох аз? Мамо! Къде съм? Помощ! Това ми взима точки! Мале! Някакъв капан май попаднах!
Това ми взе доста точки. Не знам колко доста, но пак съм пред него. Добре, няма го там. Uh-oh, can sense me. Червен орпак бе! Топиче ги намира! Времето изтича, а за сега печеля! Добре, добре, добре. Това е неговият ултар, той трябва да бъде някъде наоколо. Нямам идея къде може да е. Плиз не ме плаши. Червен орб, не, не ми трябва тоя букук. О, трап! Гледайте колко много червени орбове има тука. Той е пич. Не знам колко изълно, аз съм с 50 000. Бъгнах се! Time's up! Yes! Браво на мене, браво на мене! Първа игра и първа победа. Наистина играта е невероятна. Ще бъде много яко, особено ако мога да игра с някой приятел, докато говори по Skype. Това ще бъде епично. В момента играх сам и често казано, беше адски напрегнато през цялото време. Ако играта ви е харесала и искате да гледате още геймплей на нея, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря, че бяхте с мен, ще си видим следващия клип. Чао!